Похарчих 250 лева за материали и ще ви покажа какво си взех. Това са органза торбички за бижутата. Барокови перли, много от тях. Сребърна глина. Нямам търпение да използвам. Това са перли във формата на кокоши крак. Не знам дали така се казват, но ето така изглеждат и са просто страхотни. Още барокови перли. Това са нормални речни перли. Седефини маниста. Стикерчета, които добавям към поръчките. Още барокови перли, тези са във формата на кръст. Хематит в много интересни форми. Още барокови перли. Тези маниста са странни и не знам дали ми харесват, но просто ги поръчах като експеримент, но не знам дали ще ги ползвам, защото не ми изглежда много добре, но ще видим, може да измисля нещо. Метални елементи, хълкички и всякакви подобни. Това е медно фолио. Няма да ви обяснявам какво правя с него. Може би някой път ще ви покажа. И това е. Бихте ли дали 250 лева за всички тези неща и смятате ли, че си заслужава?